Няма ли? Той мълчи, нищо не казва. Тя сега е обедна почивка. Ще е дама си ни обедни почивки на тази. Сега тук направо ли трябва да продължим? Колко трябва да направим? Обратен завой. Никаква идея. Обратен завой ли трябва да направим? Капитан Андреев. Не знаеш какво, щом пише капитан Андреев, може да има и магистрала тук. Може да не изкара някъде на магистралата. Преизчисляване на маршрута. Даже от тук ми го дава 20 км. И бати къщата. Бах тя време издание. Обаче тия облаци не ми докарат. Сняг. Сняг, нещо чудно утре сутринта там в Балкана да префърчи. Ах тук. 50 см. Ох, котя. Ей, кафе машина, нещо е българска. А, който е? Стадио Висенте Калдерон. Това е имат нашите. Да, на кое викаш хубаво човек? Нищо не е хубаво, че е лъскава работа отвънка човек. Отвънка лъскава бе да е. И влез ги пите колко хора учат. Двама. Може да няма, са двама, ама... Но ни е фатката само да ти е лъскава сградата. Вътре къде не ставаш. Ма не бе, и вътре да е направено, да е уредено, въпрос е учениците има. Тук като няма ученици, за какво ти е тази хубава сграда? Какво ще я правиш? Карайте 10 км. Колко да карам? 10 км надясно. Дай да си обичим една рука. Тук сме в района на границата и мое да наруши. Шива чисто горе. Не е още гнаста гнаста. Е, тук е свирен град, си град. Как е сега? Той е любимец. Майко. Равни дупки. Стадион равно дупки. Някога е било. Не, тя му се да го прият, бе. А той кой е? Той вече е за това. Той затвора ли? Своите ли кой? Той мой да е за тия. Аха. Ти си баш бая за това, бе. Не, а той е за тия емигранти. Тук какъв този затвор тук в Свиленград? Затвора е, затвора има. Любимец е. Той е в любимец. Ама то пиши затвор, бе. Да, бе. Изправи, а такова чуждина, какво беше. Изпълнение на наказание. Тук е хубав затвор, тук е хубав затвор. Ми! Ай, бе! Спортна зала. Спортната зала, то затвора. Но там гледат мачовете на баба. Да, е. Дай си гледам пътя, аз там е. А, бе, пази, дъпци, базикай се ти, базикай се. Бази Боже. Какво пази Боже? Те са си направили живота такъв. А? Аз съм направил. Няш по-бързо му не си човек мой да му са такова живота. Или са... Да стигнеш до затвора, а? Да, ама да, те са си ги избрали те, бе. Те са си избрали те. Превишавате ограничението на скоростта. Взема сапа. Ба, Иван е стара познат с мега ред. Сега ми те отикли се. Стара крепост. И аз ще разнем с кутия да... Маш и за тебе? Кейтън да идем не. Аха. Това не е изписал. Изписал. Тук не можеш ме избавя, аз съм се го направил. Ама Арсенал. Ебе, аз не знам, просто пидам да е. Арсенал пада тук. Не. Не ще видиш? По-вероятно е ЦСКА да падна там Арсенал не. ЦСКА ги кълна да падат с автогол да се вкарат ЦСКА тук. 80-та минута. Червен картон за ЦСКА някой в 85-та. И един на един. И за дядо да свърни по-рано края на мача. Папка и след шапележа. А подолу има обхвача, ли видиш как шапележа къде ще? Някой хит. Някой хит да затвърдят Лудогорец горе с навърха. Не, ЦСКА вече няма да се това. Да, 6 точки не са много. Сега по са вече 8-9, 9 точки стават наистина страшно.
тук дали няма да навали? Това работа. Вот дали го скупа. Вот, когато... Ай, ми е обидно и болно, трябва му чертата за това.